навсякъде. Ти ли се оглеждаш с всякъде? Мухъл. Аре. Ти си тежко. А? Къде е другия, мам ти гледа? На колко кръв си? Да, не знам на вече. На колко кръв те оставих? Не знам. На 100 си бех. Стига го убива това лошо му става. Бате, много съм зле. Що си се каширал там горе? Защото няма къде. Беги ще гръбне, беги. Беги ти казвам. Аре, после ако искаш малко зомби да поразцъкаме. Аз ходи Все там пак ще гръбне. Все пак цялата беше странна, бат. Марио, О, и ще цъкаме малко зомби сървър после. не, ами тръгни. Какво няма да тръгнем? Не бе, ние ще го намерим от интернет. Ай, не мога да цъкам, аз и ти срещу някакви други емокациле. Еми да, ние така ще играем зомби сървър, ти откачени си, няма играем сами зомби. Емиле, мамичката си мръсна. Ево, що го Дай ми трепа? после, че не си слоу, бате. Не съм После ми баба. кажи. Да бе, не си. Не бе, не. Айч. Не бе, не е сло, той само престаните ви. Излиза бате и веднага вижда къде съм, мама. Имаш ли? Какво това е оръжие, бе? Не. Не, ми нямам пари за друго. Маля се гаврите. Леко емо да не паднеш. Леко ти да ми... Добре, Емиле, не бе, нямаш хак, не. Яка е. Ходим на Shift Battle, обаче излиза и веднага почва стреля, разбираш. По-изгаване. Разбираш. Ми да, като се ходи на Shift няма как да ме чуеш, бе, тапанар. Тихо да го чуя. Я, дръж. Ти пак си всякото оръжие. Мале, нямам пари за него. Спишка ли си Моя пресна? скъповате. Искаш ли ти Абе, лайнар. Къде тръгнаваш? Трая. О, в гръб ли ще играме, така ли? Той път той те отрепа. Трепаваме, защото скапа на лъкер. Емо ти мога да траеш. Къде тръгна? Абе, емо, що се движиш толкова странно? Защото е циганин и кутия да трябва железо. 10 батя, пъти ви добре. казах, идвайте един по един. Аз съм свикнал да търчим напред. Айде, ти пак за всякото оръжие беше. Ти нещо подиграш ли сега? Не. Алекс, не ме стреляй, ще ти подаря нещо, стой. Той ти не стреля. Къде си, бе? Курва. Ела тук. Ела, ма. Какво ме убия, букука? Мама ти дева. Що ме убива? А? Що ме убива? За какво ми е бомбата? Ето ти я подарим. Не ми трябва. Да, ти я бах майката тогава. Ех, шоколаде. Еба с това нещо огладне. Аз съм я. Колко пъти може да не. Кой търси това момче? Ело ня по-нагоре. Кой ще умира? Какво стана, бе? Искаш ли вода, бе? Искаш ли вода, бе? Бързо да го трепа. Бата, ние пак търсиме го на горе. Какво? О! Какво правиш тук, бе, тагра? Ето ти вода. Аз искам. Мамо. Вземи вода.
Какво бе? Какво ти стана бе? Добре ли си бе? Добре ли си бе? Аз ли? Чао! Абе точно пъти. Немо. За да пия. Аз няма си легам. Да, мазола. Али играехме ярд бе, какво стана? Спре. Трябва да обезвредиш бомба. Идвам. Мер. Направо ще си гръмне. Аре, Другия ще гръмне. Аз по-ти разправям. Бате. Ама е само ярта. Хайде, идвам, мер. Маричо ходи. Мангал, бе. Ей, какво е това, бе? Един по един бе, един по един Мама бе. ти Ме треба ти това ярд. в гръб, бе. Дава ти разтапте хоба. Аре, верно, беше само ярд. Аре, отиди на ярда. Аре да пуснем, аре да играем малко зомби. Аз не мога. Аре да не мислиш, че аз помогла. Не мога. Еба това мазол, еба. Пак с това оръжие, ба. Аз ще те дам Сега мазол. пак ще го... И ми вика гол, пъти. Само гол. Гол. Трета. Ева чаката имка, бе. Аре да дъст обикновената. Направих клип за фейс. Що? Сега ли снимаш бе? Снимам 15 минути с рапс. Защо? Да си чуеш просто чител. Какво да направя? Чител. Какво? Бата, много слабо те чувам, приближи си устата до микрофона. Господи, не си. Аре един по един бе, бате, тъпили сте. Сигурно си Марио ме снима. Не говори толкова сме бе. Аре, бе. Айде отиди пък. Аре, бе. Трябва ми се обясня. Не стреля, не се върне. Живко. Мазло, Какъв живко, бе. Аре, че той иде, бе. Трябва, сега ще го гръмне. Аре, че го гръм. Аре, ти... Къде си? Къде си, Алекс? Аре бе, нали ярд играехме бе, бате. А пак това... Не искаш един по един, така. Хич не ме гледа. Макс. Макс. Ай, ще се. Поправи се. Мангал, ще скръбнам живея.